Здравейте отново в предаването Хитове в мрежата. Вашето предаване може да ни звъните до 5 без 15. Сега с Искрен Веселинов, съпредседател на ВМРО, ще говорим по две интересни теми. Първата е защо президентът Радев изпадна в толкова унизително положение на консултациите. БСП и ПП го пренебрегнаха. Какво ще бъде новото правителство? Всъщност ще бъде ли ново? И разбира се, ще говорим и за казуса Македония. Дали е вдигнато ветото и какво всъщност следва от тук нататък. Здравейте, господин Веселинов. Здравейте. Какво си мислихте, като видяхте как продължаваме промяната и БСП не отидоха при президента Радев? Това е абсолютен прецедент. Невероятно даже. Ами, явно това е, как да кажа, върха на айсберга, на една ескалация на отношения, които са започнали още преди месеци. На практика от началото на кабинета Петков се трупа напрежение между него и между президента. И всъщност двата основни лагера, да го кажем, които воюват с президента, са БСП и Продължаваме промяната. Като в един случай говорим, можем да кажем така, за геополитически вектор при Продължаваме промяната, които така с особен ентусиазъм искаха да прокарат определение решения, свързани с искания на американската страна и срещнаха отпор от страна на президента. В другия случай... Смятате, че това е причината? Ами това е началото на това напрежение, което се образува. Говорим, разбира се, за Украина и за Македония. Тези два основни фактора в външната политика. Докато при Корнелия Нинова става дума просто за една, как да кажа, вътрешно електорална ревност, тъй като явно госпожа Нинова все още не може да осъзнае, че левия електорат повече харесва Румен Радев, отколкото нея самата. И това я кара да прави нервни ходове. Президента пък не си спестява да я го върне, когато може. Включително и днес видяхме, че всъщност едно от основните теми в срещата му с ИТН беше за това, че консултативният съвет, който се е провел през януари за Македония, е минал в дух, при който никоя от другите политически сили, освен ИТН, не е подкрепила вижданията за защита правата на българите в Македония, като тук основният удар беше срещу Корнелия Нинова, която иначе публично афишира какъв борец е за националната кауза в Македония, но всъщност тя първо стана съучастник на онова решение в Министерски съвет, с което се прехвърли горещия картоф в парламента. И тогава още заподозирахме, че всъщност тя не е чак такъв искрен радетел за отстояване на националната кауза. И после, въпреки колебливото им въздържал се в зала, те станаха по този начин съучастник на решението. При Кирил Петков нещата според мен са доста вече драматично лични. И това противопоставяне и доказване, че той е по-великият лидер, няма да го отведе до нищо добро. Всъщност, интересно беше, аз за пореден път се удивих, макар че такива, какво ли не сме видяли ние в политиката през тези 30 години, но Илияна Йотова нападна, т.е. Корнелия Нинова нападна Илияна Йотова при Георги Любенов по канал 1, което е направо удивително. И между другото, никой не го отбеляза това в медиите, то трябваше да бъде раздухано като голям скандал. Защото до сега двете правеха някакви така мили очи една на друга. Но сега настъпи ужасен разрив. БСП е партия в ликвидация. Аз мога смело да го кажа това нещо. От 700 хиляди, дори мисля, че бяха 800 хиляди и нещо гласа, когато пое партията Корнелия Нинова след успешните избори на Румен Радев, тя е свидо от 300, 250, 70, нещо такова са очакванията в добрия случай да се вземат на избори от тази партия. Този разпад, нали всъщност електорален, е функция на управлението на Корнелия Нинова. Тя създава изключително силна вътрешна опозиция и всъщност всеки, който по някакъв начин претендира за електората, който тя смята за нея, се превръща очевидно в нейен враг и започва война с него. Нали? Примерите са безкрайно много. Всъщност през последните 6 месеца в Министерството на економиката бяха изчегъртани, както е модерен израз, за всички кадри на служебния кабинет и бяха назначени само верни партийци от нейната свита, да го кажем. Всички бордове на директори в
различни предприятия, бяха наредени единствено партийно верни кадри, които замениха било тия от предишни управления, било от служебния кабинет, но просто един човек на Радев не е оставен никъде. Нещо повече интересното е, че там, когато има някакви съкращения в президентската администрация, всеки напуснал президентската администрация намира подслон в Министерство на икономиката. Тоест, явно там войната от скрита просто премина в открита. И в това отношение мисля, че Корнелия Нинова е на губещата страна, защото всъщност Радев продължава да говори от името на повечето хора. Не само леви, между другото. Факт е, че неговия профил е доста широк и на подкрепата, която получи. И всъщност в някакъв смисъл на неговата, на неговия авторитет стъпи Продължаваме промяната, когато направи своя политически проект. Сега, отричайки се от него, те са малко в така един едипов разказ влизат и също не смятам, че биха могли да спечелят от това. Но явно войната е безмилостно жестока и стремежа на Продължаваме промяната да влязат в ролята на мъченици, на жертви, което да изкупи 6 месеца нищо правене и всъщност некадърно управление, да мобилизира електората и съответно да им даде ни по-добри позиции при следващите избори, са водещи в тяхната политика, така че всички тия конфронтационни актове целят едно да кажат, ето на всички са срещу нас, мобилизирайте се, ние сме за демокрацията, всички останали са мафия, а пък нищо, че нали, дето се вика с вдигнатия умрук против мутрите и мафията, някой друг поведе хорото преди време да за да дойдат те на бял кон, нали, да, и да управляват. Сега обаче нещата много се затегнаха в тази интрига, тъй като видяхме при президента Радев, както вие споменахте, че той така ги погали по главичките за Македония, а пък Тошко Йорданов поиска да се разсекрети това, каквото са говорили на консултациите. Обаче Нинова току-що има една новина, отвърна на удара, както се казва. Ето, Нинова разкри цялата истина за оръжията на за Украйна, отправи въпрос към президента Радев. Тук само в резюме, защото нямам време да го чета цялото, нали? Доколкото разбирам, става въпрос за следното, че Нинова е извадила документа, с който, ето тук сега ще покажем, документа, с който се прехвърлено оръжието от Афганистан за Украйна, и това е станало по време на премиер Стефан Янев със знанието на президента. Това го казвам съвсем накратко и грубо, защото цялата информация е дълга. По времето на служебния кабинет нямаше война в Украйна. Ами ето, тук казват... Нали, войната все пак е от края на месец февруари. В рамките на настоящия... Това е докладна записка от главния директор на ВМЗ СОП до съвета на директорите. Става въпрос за сделка и доставка, сключена през 2021 година по време на служебното правителство на Стефан Янев. Главният директор настоява да бъде променена датата и доставката, да се прехвърли през 2022 година за Украйна вместо за Афганистан. Аз съм съгласен с възможно и това да е истински документ. Аз нямам как да го знам, но фактите са такива, че всъщност Украйна е в Русия, нахува в Украина, мисля, че на 22 или на 24 февруари. Това е датата, от която започна войната. Може би те са очаквали. Това е вече прекалено сложна аритметика. Да. Доколкото нали, изобщо може да се говори нали, за противопоставяне в случая, нали, това е факта, че президента поддържа една теза. Тя, разбира се, в някаква степен популистка, тъй като народа не иска да се въоръжава Украйна, смята, че спирането на оръжието ще прекрати конфликта. Какъв е приноса на България? Минимален, разбира се, в това отношение, но президента поддържа тезата, че не трябва да стига оръжие до Украйна и че в настоящото управление такова стига. Тази теза никой не оспорва, само следват оправдание. Да, обаче всъщност това оръжие влиза, отива не в Украйна, ами отива в Полша, оттам отива в Украйна. Това е, доколкото разбирам, защитната теза на госпожа Нинова. Но някак си да извадиш документ от преди войната и да кажеш, ето видяхте ли сега всъщност кой е виновен, че се въоръжава Украйна, за мен звучи несериозно. Да, просто да, някак си е нелепо. Сега, какво ще бъде новото правителство според вас? Всъщност ще успеят ли те сега да направят ново правителство? Намеква се за експерти от страна на ИТН? Не, според мен те нямат и желание да направят ново правителство. Продължаваме промяната. Играе според мен изцяло за
следващите избори. Те се видяха в добра кондиция благодарение на няколко грешни стъпки на опозицията, която позволи да влязат в ролята на мъченици. И според мен всички фактори в настоящия парламент играят за предсрочни избори, може би с изключение на тези по-малки формации, като Демократична България, БСП и ИТН, които не са сигурни изобщо за влизането си в следващия парламент или ще трябва да правят някакъв тип коалиции, за да влязат. Но най-лошото е, че всъщност това, което демонстрира този начин на управление, е нищо по-различно от управлението Борисов. Всъщност те дойдоха да покажат някакви нов стил, нови методи. Единственото, което кантеше като наратив през целия управленски мандат, бяха скандали, било за пари, било за кадри. И сега накрая се виждат най-после в ролята на добрите, заради това, че всичкото това натрупвано напрежение ги свали от власт. Да, те се самосвалиха, хората знаят, че се самосвалили, но някак си им изглеждат мили и жертви и това е нещото, което вероятно усещат те като подкрепа и смятат да не проточват прекалено момента, за да може да материализират максимален брой гласове. А в следващия парламент да търсят едно управление, което според мен ще бъде основно доминирано от външнополитически вектори. Аз изобщо не изключвам, както и всъщност Кирил Петков започна да обяснява някакво колабориране с ГЕРБ, ама без този, ама без онзи, но в края на края ще с ГЕРБ. Така че, може би предстои ни една огромна измама, нали, двата основни опонента и антагониста в изборите да влязат в коалиция след тях. Поне това е моята прогноза и това е всъщност, много пъти съм го казал, включително във вашето студио, грешката на българската конституция, която не позволява народа да определя управлението. Той гласува за партии, които пък след това чрез пазарок определят какво да е управлението. Нали, докато не се отстрани този порок от конституцията и докато изпълнителната власт не се избира, титуляра на изпълнителната власт не се избира, както се избират кметовите прямо в общините, на два тура, народа сам да се избере по-малкото зло, ние ще бъдем свидетели на такива грозни пазарлъци, така сватби, които в край на краища отчаяват хората изобщо от политиката и смятат, че с право всъщност, че тя е нещо мръсно. Всъщност трябва да ви призная, че за пръв път някой политик каза, че предстои да се съюзят Продължаваме промяната с ГЕРБ, беше Влади Митов преди един месец тук, преди повече от месец, много преди да почне да пада правителството. И това изглеждаше абсолютно невъзможно, Влади Митов от ВМРО. И аз го сложих в заглавието след това в публикацията, която направихме, но ето че няколко седмици по-късно това стана абсолютно вече нормално изглежда. Ами, всъщност войната в Украина направи някак си външните геополитически ориентири основен фактор в нашата вътрешна политика. С оглед на желанието и двете партии да бъдат припознати като основен носител на така наречения евроатлантизъм, мисля, че това е толкова логично, че няма накъде просто. Всъщност, дали имало натиск отвън те просто да се съберат? Ами според мен такъв натиск е имало и още за сегашното управление, но твърде... По въпроса трудно... за Македония си пролича. То си пролича, да, по въпроса за Македония. Ние разчитахме изключително много на твърдата позиция на ГЕРБ, която беше многократно заявявана, но ето, че ГЕРБ буквално за три дена смениха позицията си и подкрепиха едно правителство, което не дава необходимите гаранции. Едно предложение, което не дава необходимите гаранции, защо не утре да подкрепят и едно правителство заедно с Продължаваме промяната, макар и на експерти, на национални спасители или на каквото и да е, нали? Защото когато народа раздаде картите на следващите избори, много вероятно е да няма кой знае колко опции за коалиционни управления. Да. Сега, ще стигнем до Македония, но първо искам да ви попитам, тъй като вие имате поглед върху политиката, която е по... за пътища, за магистрали. Вие сте в тази сфера. Бил доста така активен. Бихте ли ми казали дали според вас действително парите, тези милиарди, които Гроздан Караджов искаше като министър на регионалното развитие,
от Има такъв народ, те събориха всъщност правителството. Защото той поиска първо 2,5 милиарда, за да направи плащанията до тук и още 3 милиарда за нови плащания, без да има разрешителни за строеж дори. И това, когато не се изпълни от Асен Василев... Темата е доста дълга и сложна. Но истината е, че всъщност двете основни фракции, да го кажем, Продължаваме промяната и ИТАНА, се цакаха буквално за икономически постове и съответно за влияние. Тогава, когато беше бламирано избора на гуверньор на Българската народна банка, промяната решиха, че ще накажат ИТАНА и всъщност няма да дадат пари за тяхните ресори. Нали? А тяхните ресори са два, енергетика и пътища. Съответно, въпреки гласуваното решение на Народното събрание, за което абсолютно е противоконституционно, между другото, за това, че старите плащания по определен ред ще минават през комисии, че ще през Министерството на финанси, нали, за да бъдат сигурни, че са извършени работи и така нататък. Въпреки, че има такова решение, тези пари не се появиха в бюджета, на който внесе Асен Василев. И очевидно стана, че всъщност от тук нататък войната между двете формации ще се изразява в това да бъдат торпилирани ведомствата, които се водят от ИТАНА. И съвсем логично ИТАНА решиха да напуснат коалицията. Дали има някакъв тип, как да кажа, корупционен елемент в искането на тия милиарди, аз не мога да кажа, едва ли някой може да каже. Факт е обаче, че действително една голяма част от тия пари са изработени през миналата година, по време на служебния кабинет, когато аз също, между другото, съм правил изявление в тази посока, когато служебният кабинет храбро разпореди да се работи цяла година, да се изхарчат 1 милиард. Нали, те бяха възложени от ГЕРБ, но можеха да бъдат спрени още в април месец, нали, да бъде изхарчена една малка част от тях. Но не, те казаха, работим по старата строителна програма и ГЕРБ винаги в края на годината раздаваха този милиард чрез ПМС-та. В този случай обаче не се раздадоха ПМС-та, а се мина на корекция на бюджета, която не предвиди пари за пътностроителния бранш и съответно фирмите останаха да вземат. После беше изтеглен 1 милиард от парите, които бяха осигурени за изграждането на автомагистрала Хемус. После продължиха други проекти да се възлагат, които са финансово необезпечени. И всичко това ставаше с идеята, че на бъдещата корекция всички тези минуси ще бъдат обрани. В края на краища не бяха обрани и действително това е, може би, само върха на пирамидата, но показва начина, по който всъщност на публичния ресурс се гледа като нещо, което трябва да бъде усвоено от конкретна партия, съответно нейното ведомство, иначе, нали, се отказва да се участва в общо управление. И едните и другите са еднакво виновни за мен. Просто такъв начин на управление не може да съществува, при който се цакат браншове, се цака политики, нали, той е изключително важен за държавата политики, в името на това да компрометираш политическия си партньор в случая даже. Не говорим за противник. Да. Така че изключително грозно и от двете страни. Няма добър в тази пиеса. Добре, но на ВМРО, коя от тези партии изглежда най-близка по така програма или профил? Продължаваме промяната и изобщо не можем да открием нищо от себе си, нали, ако бъдем честни. Може би това гласуване в Народното събрание по казуса Македония в някакъв смисъл показа един много сериозен вододел между партиите, които са готови да правят компромиси с националния интерес в името на външно-политическа подкрепа някаква и тези, които не са готови. Честно казано, ние трудно бихме могли да имаме разговор с партии, които са готови да търгуват националния интерес. Но не само в парламента има политически сили, все пак. Нали? Да. И в това отношение не трябва да свеждаме разговора до този кръг. За мен ВМРО трябва да продължи тази политика, която на Конгреса в заключителната си декларация прие, за опит за консолидация на всички патриотични и консервативни формации, така че да има един ценностен блок, който да противостои на неолиберализма, който, както виждате, завладя 2/3 от настоящото Народно събрание, защото аз и ГЕРБ ги калкулирам в неолибералните формации. И те показаха с това гласуване, че са с доста размит идеен профил.
Защото се разпространява някаква мълва, че евентуално вие бихте се коалирали с ГЕРБ. Ами, мълви се разпространяват. Всякакви разговори, че се готвят, такива не такива... са водени. С ГЕРБ имахме 4 години трудни отношения, мога да го кажа най-отговорно. В край на краища постигнахме не малко, но всичко беше постигнато с борба и всичко беше постигнато след много усилия, които бяха непропорционални на база на това, което трябваше да се постигне, просто заради подписаното споразумение. Имаше десетки неща от споразумението управленското, което подписахме и което те бяха поели в тяхните ресори. Нали? За разлика от сегашния кабинет, който се ресорите се разпределят като феоди и никой няма право, нали, да пипа в нече и друг ресор, в управлението, в което участвахме, не беше така. Нали? Всеки от партньорите очакваше ресорите на другите и извършат политиките, на които той, така, които той смята за важни. В края на края ще се оказа една безумна борба, като ние буквално месец при да започнат протестите срещу кабинета Борисов бяхме пред напускане на коалицията заради нещо, което беше договорено, гласувано на първо четене, на второ четене беше изгласувано против нас. Става дума за доброволните отряди към МВР, които да охраняват нападнатите от бесъщите от цигански безчинства. Между другото, това е новина, район, която казвате, че вие сте мислили да напуснете коалицията преди да започнат протестите. Ами, всъщност, то не е новина, защото ние направихме тогава пресконференция и казахме, че за нас ГЕРБ са денонсирали коалиционното споразумение. И тогава те поеха някакви ангажименти, че ще вървим в посоката, която желаем. Там аз не... Някак си протестите подмениха дневния ред, както и COVID-вълната, разбира се. Но не беше лесно управление, но така или иначе ние не сме се разделили с някакво лошо чувство с ГЕРБ. Въпросът е обаче къде отиваме за напред. Ако ние ще бъдем един сателит на Америка и ще загърбваме, пък и на коя да е друга чужда сила държава отбележа. Дали ще е Америка, дали ще е Русия, за нас няма значение. Нали? Важен е българския национален интерес. Не виждаме място си в такъв формат. Ясно. Това е също така, според мен, новина, защото нещата се развиват бързо и се променят и човек не знае вече с кой можеш да станеш изобщо партньор. Той утре си променя мнението на 180 градуса. Ами, те първо започва разговор за явяване на избори. Аз не мога да говоря от името на целия изпълнителен комитет, разбира се, но това, което няма да правим, е компромис с ценностите. Поуката от грешни коалиции, грешно избрани коалиционни партньори сме си я взели и не смятаме, че в името на участието в едни избори на 1% надолу или нагоре, на 2, 3 или 5 депутати вътре или вън от Народното събрание, трябва да жертваме каузите, за които сме се борили през целия съзнателен живот. Защото това съсип... един такъв компромис би съсипал самата партия. Да, така е. Нека да чуем зрител. Слушам ви. Ало, здравейте, госпожа Рудолф. Здравейте. Госпожа Рудолф, благодаря на вашия гост. Съгласен с някои от неговите твърдения, нали, за създаване на доброволни отряди, нали, за справяне с криминалната престъпност. Но госпожо Рудов, господин Веселинов, истината е следната. Трябва да има тотална чистка в полицията, в нашата българска полиция, независимо дали е гранична полиция или охранителната полиция. Там е гъкано с криминални престъпници, наркопласьори. Тази система трябва да бъде прочистена. И знаете ли кое е най-голямото престъпление, което беше извършено по време на демокрацията? Назначаване на полицейски шефове и на полицаи по политически, нали? МВР беше деполитизирано. Идват комунистите на власт, назначават свои кадри. Идват другите на власт, назначават свои кадри. Съсипана беше българската полиция и най-голямата глупост, която направиха, нали, това беше закриването на транспортна полиция, защото знаеме, че една голяма част от криминалните престъпления се извършват в района на ЖП гарите, автогарите, но и транспортна полиция охраняваше и кражбите, защото много често зачистиха кражбите на кабели около ЖП линиите, което предвиждали предпоставка за тежки железопътни инциденти. Ето това трябва да се направи. И другото нещо, от тук нататък
пред ВМРО има една голяма силна борба, която трябва да са сред хората и да обяснят защо бяха свалени. Знаете, компроматната война, която се водеше срещу ВМРО, с тъй нареченото, нали, задаване на гражданство, и да не забравяме, че българското гражданство, указа за българско гражданство се издава от вице-президента на републиката. А там беше замесено името на Каракача, но бяха замесени и други хора. Така че трябва от тук нататък да си обясни на народа кой и защо пусна тези компромати, за да бъде унищожена една от най-старите организации в България, и това именно го направиха от Американското посолство, за да наложат, защото ВМРО спираше гей парадите, спираше тем подобни соросоидни прояви в София и на други места в България. Всичко добро! Всичко добро и на вас. Всъщност има такова нещо, сякаш, че тези патриотични партии, които държат за националните традиции, са изтласквани от всякъде, от медиите, от политическото пространство, с цел да ги да им намалят влиянието. Има, да, такъв, има такова нещо? Има такова нещо. То е видимо и всъщност така услужливите медии, които водеха тия кампании, без да проверят нито един факт и без да предоставят нито един факт, на база на твърдение на този или онзи, са в основата на този, как да кажа, на тая чистка политическа. Всъщност ние през последните две години имаме тотално преструктуриране на българското политическо пространство. Помислите, това не е случайно. Това не е случайно, това е съвсем умишлено с оглед на предстоящите кризи, с оглед на дошлата нова администрация в Съединените американски щати и желанието Източна Европа да бъде взета на ръчно управление и съответно да бъде подготвена като плацдарм за противостояние на Русия. Имаше в този период, в който ние бяхме в управлението, имаше една голяма степен на независимост на българската външна политика, но това беше позволено от Тръмп, който не виждаше в развитието на икономическите отношения изток-запад или в така защита на националния суверенитет нещо лошо. Всъщност новата администрация, либерализма, започна да мачка всичко, което е антилиберално, и ето резултата е на лице. Народно събрание, в което две трети са така послушни на либералните внушения депутати. Имаме още един зрител, слушам ви. Добър ден, госпожа Рудов. Здравейте. Моите почитания към вас и вашия събеседник. Искам да ви кажа, господин Веселинов, обаче, че при вашето правителство с ГЕРБ ние живеехме спокойно. Не знам какви са ви били борбите в него. Обаче наистина се живееше спокойно. Беше приятно. Беше хубаво да ви гледа човек и да знаем кой излиза и за какво говори и какво става, и давахте обяснение. Всичко беше много прилично. Това, което искам обаче вас да ви попитам, е по повод на това ново правителство, което евентуално се очаква. Бихте ли ми казали, вие можете ли да направите нещо наистина да се провери ценза и наистина състоятелността на тия двама министри, които ядем по парата на президента Радев, който, ще продължа да повтарям, беше казал, че ако има още двама-трима министри, България ще цъфти. Цъфнали сме и сме вързали. Видя се. Но може ли да се направи нещо, за да се докаже, че тия двама министри са лъжци? Не само лъжци, изкарали са някакви курсове в Харвард и в момента с това нещо се спекулира колко са велики. Преди вас имаше един събеседник на господар. Да, Йонко Мермерски. Да, професор Мермерски, който много сериозно постави този въпрос. Много ви моля, повдигнете едно гражданско движение или какво, защото тук се касае, че това е поредното правителство, което е с някакви самозвани, такива самозванци, така да ги наречем. Това е, извинявайте, но наистина при тях е репликата на Големанов. Аз съм на върха и нагоре по небе. Извинявайте, но това ние сме се нагледали. Просто съжалявам,
че наистина вашата коалиция, която беше с Гербер, която беше наистина успешна, ние не сме имали по-успешно управление от вашето. И само мога да пожелая наистина да продължите така, а колкото до националистическите партии, извинявайте, но не съм съгласна, че на един съмнител Костадинов и като Волен Сидеров да се дава непрекъсната трибуна с някакви ексцесии, които сме гледали, малко трудно се възприемат. Бих желала да ви видим отново. Пожелавам ви успех в бъдеще и всичко най-добро на вас и на вашата партия. Благодаря ви, госпожо. Между другото, господин Веселинов, само да спомена тук, да отворя една скоба, че при нас тези обаждания не са нагласени. Да. Не са, ние просто не можем да цензурираме обажданията. Така, искам че... да благодаря за мнението и за оценката. Да. Всъщност, че това е истинско според... мнение. Да, според нас е било винаги част от задачата ни. Конфликтите, които ги има вътре в управлението, да ни излизат навън. Тук е тъкмо обратното. Нали, в сегашното управление. Даже невъзпитано стана да сега се, вече. Всъщност, интересното е да покажеш колко си по-различен от всички и че нямаш нищо общо с тях. Нали, което е абсолютно такова управление не може да съществува като цяло. Така че ние сме продукт на друг тип начин на мислене. Ние винаги сме смятали, че в политиката се участва за да постигнеш конкретни цели. Значи, говорихме за пенсията, радвам се, първо политиката за вдигане на доходите, че продължава и от това Народно събрание, от това правителство. Говорихме за демографска политика. Ето, радвам се, че нашите предложения за семейно подоходно облагане, за безплатните детски градини, всички неща, които ги бяхме направили и заложили в рамките на бюджет 21 и с тенденция в бюджет 22 да се развият, се развиха. Тоест, правиш неща, които реално свършват някаква работа на хората. Тук ние имаме само мерене на его, мерене на гръмки фрази и на някакъв тип нагон да се покажеш интересен. Нали? За нас това не е правенето на политика. Колкото господин Костадинов, вижте, тези хора, либералите, имат нужда от такъв тип хора, които те наричат националисти, които не са националисти. Всъщност, няма по-откровенно обслужваща чуж национален интерес в случая на Русия формация, отколкото формацията на господин Костадинов. И след като тя обслужва не български интерес, нали, не виждам как може да бъде наричана за националистическа. И това е всъщност плана на, както се казва, либералната пропаганда, да казва всички, които не са против, не са съгласни с нас, са путинисти. Ето, виждате ли? Те са като онези карикатури там. Всъщност не. Нормалността, нормалният патриотизъм, просветеният патриотизъм е това, което отстояваме ние и той не може да бъде побран в онази карикатурна рамка, която са отредили за Възраждане. Всъщност, аз много пъти съм го казвал, алтернативата на Байден не е Путин. Алтернативата на Байден е консервативното, патриотичното начало в нашите общества. Някога имаше макартизъм, а макартизма не беше освободена на Америка от Съветския съюз, от тази крайност, нали, политическа. Вътрешно обществото се освободи от нея. И това е нещо, което ние като общества в Европа трябва да направим. Да върнем Европа на отечествата и да премахнем тази либерална утопия, която между другото наводи към една изключително задънена икономическа улица, защото войната в Украина показа пълната безсмислица и на зелената сделка, и на всичко, което либералната утопия произвежда през последното десетилетие, за което през цялото време предупреждаваме. Нали, ето сега виждате, отварят се ядрени централи, въглишни централи и прочее, но нещата са безвъзвратно изтървани. Плащаме ток по 4, по 5 сравнение с предкризисния период. И то не говорим за периода преди войната, говорим за само преди 2 години, ако трябва да правим сравнение. Европа започна да се самоубива икономически и ценностно много преди да дойде тая война и много преди да почнем да се оправдаваме с COVID-криза или с нещо друго. Ясно. Нека да чуем още един зрител. Слушам ви. Слушам ви. Дали имам връзка или се разпадна? Разпаднала се. Добре, тъкмо сега ще поставим въпроса за ветото. Всъщност ще ви прочета един пост на Григор Лилов, който казва: никакво вето върху Северна Македония не е паднало, защото цитатът е ветото от решението на Народното събрание.
ветото ще падне, а френското предложение на председателството на Европейския съюз ще се приеме само ако бъде прецизирано в кавички, подобрено и включи редица родни условия. И е публикувано в Държавен вестник. Тоест, на практика, ветото не е отменено от Народното събрание. Ами ако трябва да бъдем прецизни юридически, то вето няма. Има несъгласие на България за започване на преговори на Република Северна Македония за членство в Европейския съюз за първа междуправителствена конференция. Нали, това по-лесно го наричаме вето, но всъщност това е едно отрицателно становище на България, което се изразява обикновено от външния министър на съответния формат европейски. Да, действително, решението на Народното събрание съдържа и много подобрения, които ВМРО направи. Помните, че господин Ангел Джамбазки беше в външна комисия. Преди това се срещахме буквално с всички парламентарни групи. Дадохме им предложение. Това е при сегашното обсъждане. Да, при сегашното обсъждане. В интерес на истината съвсем коректно голяма част от парламентарните групи подкрепиха тези неща, защото те са в полза на българската кауза. Разбира се, останаха открити два огромни въпроса. Фактът, че очевидно Европейския съюз ще признае езика, македонски език, с оговорката, че България не го признава. И че нали, нищо от това не може да се счита за признание, но в край на краища той ще получи европейско признание, което за нас от ВМРО е недопустимо, защото македонски език като самостоятелен език няма. Има научно становище на Българска академия на науките, която го обявява за една така втора литературна норма, създадена на база на български език. Те, между другото, и самите отци на македонски език, нали, в протоколите пишат, нямаме време да измисляме нов език, стъпваме на това и променяме. Така че едното е езика и второто е, че остава абсолютно открит въпроса за новата история и за желанието на Македония да обсебе нашите национални герои и да ги превърне в някакви икони на македонизма, който ако не беше антибългарски по своята същност, нямаше да има нещо лошо. Това са две огромни въпросителни, които ни карат да бъдем против този компромис, който се съгласи Народното събрание. Но въпреки нашето отрицателно становище, нали, за това решение, все пак то съдържа доста оговорки към френското предложение, а самата Македония не приема и френското предложение. Всъщност тя не приема протокола. Тоест ние имаме една ситуация, при която ние сме дали при определени условия съгласие за започване на преговори с Република Северна Македония. Те не са съгласни не само с нашите условия, но не са съгласни с основното френско предложение. И единственото нещо, което като притеснение аз лично имам, е факта, че всъщност външната политика, нещо, което го казвахме многократно, се осъществява по конституция от Министерски съвет. Това заминаващо си правителство, изпитвам аз безпокойството, да не реши да направи някакъв компромис извън рамката, която Народното събрание е приело, защото тя тази рамка всъщност е препоръчителна за него. Народното събрание не може да изземе компетенциите на Министерския. Тоест, Народното събрание не задължава Министерския съвет. Ами в тази връзка то няма конституционното право да го задължи. Външната политика е функция на Министерския съвет. И защо беше цялото това прехвърляне в Народното събрание? За да се избяга от отговорност. Защото Кирил Петков не искаше да поеме отговорността за каквото и да е решение за Северна Македония, след като беше ясно изобличен за двойната си външна политика. И тъй като те имаха очевидно уверението от съответното посолство, че това нещо ще мине през парламента, решиха да се измият ръцете през парламента, но ние не сме сигурни дали след това колебливо да на парламента, всъщност няма да последва едно, как да кажа, фриволно да на Министерски съвет, което да не повтори пунктуално решението на Народното събрание. Искате да кажете, че Кирил Петков може отново да излъже, както му е навика. Аз мисля, че тук няма и да каже, да ето, Народното събрание дигна ветото, казахме да на френското председателство и ние казваме да. А всъщност Народното събрание не е казало точно така. Дано всичко това останат само мои подозрения. Само това ще кажа, защото така непоследователността на премиера е във всички други посоки, не по отношение на погазването на националния интерес за Македония. Там той е последователен от първия ден на своето премиерстване. Да. Това ще го направи според вас, би могъл да го направи в 12 без 5. Ами за съжаление, всичките правомощия са в него. Става дума, взема се решение на Министерски съвет, където естествено министрите му имат неговите министри в мнозинство. И той за нас е това решение. Казва, това решение ще каже, стъпваме на решението на Народното събрание, но няма да повтори
всички оговорки на Народното събрание и така безпрепятствено би могло на македонизма да се влезе в Европейския съюз. Всъщност това е нещо, което през цялото време ни е притеснявало и сме били против този подход с решението на Народното събрание. Да. Между другото, аз сега ще прочета, без да го издавам кой е, защото той не се съгласи този мой събеседник да му кажем името. Аз съм го правила интервюта с него. Един от българите в Македония. Аз го попитах какво е мнението на хората. Той ето какво казва. Колкото аз чувам и виждам разположението на народа и партиите, те се заканват с скъсване на всичките договори, подписани с България. Дори Мицковски заяви, че когато дойде на власт, той няма да изпълнява какъвто и да е договор, подписан с България. Това ми казва нашия българин в Македония. Аз го питам Ковачевски и той казва, те всички политици тук са в едни и същи гащи. Мисля, че са на същото мнение. Тоест, нашия българин в Македония, той си е, там си живее, нали? Ние правихме преди време едно интервю с него, беше много популярно станало, защото той имаше проблеми там с властите. И според него, те просто няма да изпълняват отново всичко това, което са подписали. Ами аз това ще да кажа. Всъщност разликата между Мисковски и Ковачевски е, че един я казва, аз няма да изпълнявам, а другия казва, аз ще изпълнявам, но не изпълнява. Това е разликата между двамата. Всъщност какво от договора за добросъседство и приятелство беше изпълнено? На практика нищо. Стигнахме до цар Самуил. Добре, и не променихме учебниците. Нали, гаранциите на Европейския съюз? Ами вижте, проблема в целият този подход е, че ние се отказваме от нещо, което имаме като лост сега и което държиме и контролираме срещу обещанието, че европейските институции ще се грижат за наши интереси в двустранните отношения с Македония. Лично на мен това не ми звучи много естествено и не смятам, че те ще бъдат толкова всеотдайни тия европейски институции да отстоят български национален интерес. Така че това е първото, което води до някакво смущение. Второто е хроничният нагон да лъжат и да се изявяват като антибългари, за да покажат, че са македонци на македонските политици. Всъщност на тях това има плато. Те доказват своя патриотизъм, като плюят България. И нищо не се променя. Добре, но Тома Биков, нали, беше вчера тук. Включително социалистите на Ковачевски, нали, в местните избори развяваха знамето как кандидата за кмет от ВМРО ДПМН има българско гражданство. Следователно е предател, следователно няма право да бъде кандидат. Ето, те са едни и същи. Прав е човека. Ние го наблюдаваме това десетилетия, работим там, нали, сме в някакъв смисъл ВМРО единствената връзка на тия хора, на голяма част от тия хора, които имат българско съзнание с България, и знаем тези процеси и не случайно сме били толкова, как да кажа, радикални. Всъщност там трябва да се причупи антибългаризма като говорене, като начин на мислене, за да има някаква промяна. И той трябва да се причупи от политиците, не от народа. Защото народа има едно, нали, нормално отношение към нас, като към съседи. Благодаря ви много за този разговор. И аз ви желая успех. Благодаря. Искам да кажа на зрителите само това, че те могат да участват с обаждания по телефона до 18 часа. Паузата е от около половин час и от 5.15 до 18 можете да продължите да се обаждате. Така ще бъде всеки делничен ден вече. Благодаря ви.